Това е едно от най-популярните масла на Castrol – Magnatec, познато с уникалната си технология и отлична защита при студен старт, подходящо за голяма част от съвременните автомобили, особено при градско шофиране. Castrol Magnatec е синтетично моторно масло от типа Low Subs, проектирано за бензинови и дизел двигатели с DPF и катализатори. Това, което го отличава, е уникалната Magnatec технология, базирана на молекули, които се залепват за металните части в двигателя още при старт за максимална защита. Това създава допълнителен защитен слой още от момента на запалване. Това е особено полезно при студен старт, когато голяма част от износването се случва. Идеално е за градско шофиране и чести старт-стоп ситуации. Подходящо за удължени интервали за смяна, предпазва двигателя от износване от тайки и нагарки. Подходящо е за редица марки автомобили, които изискват масло по стандарта C3. За хора, които карат често в града, искат по-спокойни стартове и по-малко износване, които търсят надежна защита и дълъг живот на двигателя. Отличен избор при ежедневна употреба, градски условия и смесено шофиране. Цена обикновено седи в среден към висок клас, подобно на Moto 8100 X-Clean и Shell Helix Ultra. Предлага много добро съотношение цена-качество. Предлагаме над 20 марки масло с гарантиран произход за всякакви автомобили, бърза и безплатна доставка в цялата страна за поръчки над 99 лева. За консултации при избор на масло на посочения номер или на всичко6.bg. Всичко 6.